И какво стана сега? За тия, които ще гласуват за величие. Днес гледах едно предаване с Николай Марков, който обяснява: ние с господин Михайлов много време се познаваме. От години. Аз така бях повече в сянка, работех. Не бях така видим. Господин Михайлов така и не обясни откъде е извадил първите си пари, за да купи въобще къщи и да ги превърне в това, което са. Господин Михайлов не даде отговор как придобива имотите си, дали ги придобива с трима свидетели или плаща на хората цената на имотите. Това не ви ли безпокои? За господин Михайлов има от много време, откакто е стартирал този парк, страшно много въпроси. Господин Михайлов изобщо не е собственик само на исторически парк. Господин Михайлов е собственик на Home to You, тя дете изкупуват жилищата по телефона, и на още 43 фирми. 43 фирми. Всичките занимават с далавери. Отворете, напишете Ивелин Михайлов, отворете там на Петел или на кой сайт даваше от търговския регистър и вижте този господин Михайлов какво представлява. Господин Михайлов имаше едно дълго предаване как продава акциите си без да лиснат на борсата, на колко пари ги продава, как ги придобива и проче други неща, които господин Михайлов досега нито веднъж не опроверга. Той си продължава с този хрисимтон и така нататък и така нататък. Господин Марков само допреди 2 месеца обясняваше и ни убеждаваше, тук споряхте с мене, карахте се, как не трябвало да се гласува. Сега обаче господин Марков ще ходи в Европарламент. И тук им пишете коментари: той господин Марков обяснил полковника как ще станат нещата. Дори да не влезнат, те пак ще да станат, но ако влезнат по-бързо. Най-бързо хора ще стане по този начин. Когато на света му стане ясно, че ние не желаем нито един от тях. Варианта да не гласуваш не е вариант. Поради 2 причини. Защото ти и аз и който иде там 70% или 80% от българския народ няма да гласуват. Но 20% ще гласуват 100%, просто защото са купени. Не е под масата. Купени са легално, имат си фиш за парите, които са взели. Имат право партиите. Те са им застъпници, съмишленици, не знам какви други. Възраждане и те така. За какво е излагал Костадинов? Не бе, за нищо не е излагал. Костадинов е много, много хрисим човек. Ако някой ме попита за какво е излагал Костадинов, няма смисъл да гледа тия видеа. Те не са за него. Сигурно съм направил поне 30 видеа за какво е излагал. Ако вие па и не помните, ако вие не помните за какво е излагал, и трябва аз да ви го отново да ви го припомням, отново да ви го обяснявам, отново да ви цитирам случаи. Наскоро излезе изследвания, над 70% от гласуванията с ГЕРБ са на Възраждане. Ако не знаете кой, напишете Милен Врабевски, разгледайте, разберете какъв е, какво е, що е. Между другото, втория проект на Врабевски е Величие. Там варненската схема. Другите, които ме питат с какво смяташ, че меч не са достойни? За Руди Гела. Вие сериозно ли ме питате, бе? Вие толкова ли ви е слаба паметта, бе? Вие идиоти ли сте? Какви хора сте, бе? Не помните ли, когато напускаше Има такъв народ, че заплашваше негова колежка с мутри, които да ходят да я притесняват? Не го ли помните? И вие ми обясняват: не, той извадил друг запис. Какъв запис, бе? Аз съм в София, не знам по другите градове дали минават. В София мина един камион с лика на този олигофрен Руди Гела и номера на бюлетината му. И вие ме питате с какво той е измамник. Руди Гела. Може би не помните разследването с човек, където му блъсна колата и му купуваше някаква друга кола. Не го ли помните? Толкова ли ви е слаба паметта? За кой да гласувате? Нямам представа за кой да гласувате. За който си изберете, но ако не може да изберете, имате опция. Не подкрепям никого. И тъй като че подозирам, че повечето от вас нямат за кой да гласуват, отидете и не подкрепяйте никого. Истината, приятели, е, че България за последните 80 години се управлява от комунисти, социалисти, от едни и същи хора. Поколения, вече 2 поколения се управлява от тях.
Те ни управляват, те никога не са си тръгвали. Никога. Оставете, не дете слушате такива полуидиоти като Киро Брейка. Това е полуидиот. Разбирате ли? Той обяснява, че оня не бил правил никой, че той бил директор на музей, как може да така. Ма ти къв си бил, тапунгер такъв. Какво си работил в живота си? Киро Брейка, той другото, с което се хвали, че никога нищо не е работил. Никога. Само далавери. Проститутки, казина, рекети, лихварство. Това е работил. И вие слушате този човек да ви дава акъл. Какво искате да станете вие? То няма как да сте рекетьори вече. Няма как. Рекетьорите, то бизнес се взе от държавата. Тези, които управляват, те контролират рекета. Те идват при вас да ви правят фирмата така, че да може да работите. Иначе, ако не им плащате на ръка всеки месец, идват и ви затварят. Веднага. За какво говорите? За какво се чудите? Но ви гарантирам, защото те трябва да покажат изборния резултат. Независимо после какво ще правят. Дали ще правят правителство, дали няма правят правителство, дали се редат разни хомосексуални анализатори, пиари или каквито и да е. Те ще покажат накрая резултата. 70% не подкрепя никого. Няма да има правителство. А онези, които са ги създали, ще ги ликвидират. Защото става опасно. Тъй като обществото излиза от кома и показва, че не ги харесва и не ги иска. И те ще ги ликвидират. Гарантирам ви го това. Мислите, че на Америка или на Англия или на Германия посолствата им пукат за Бойко Борисов или за Асен Василев или за оня на ДПС, как се казваше идиота? Мислите, че им пука ли? Не им пука изобщо. Ще ги жертват като пилета, ще ги вкарат в затвора, ще ги изколат, ще ги отроват и какво ли не друго. Те ще ги унищожат. И то най-вероятно ще ги унищожат. Не знам дали ще влезат в затвора. Защото те са каширали милиарди напред-назад по банки, където си им обещавали, че тия пари стоят на сигурно място. Затова ще ги свитнат, ще приберат парите, те нямат документи и готово тия пари се влеят в държавите. И ще почнат нови проекти, но ние ще имаме възможност да дишаме. Пък и нищо не се знае след това. Наистина нищо не се знае. Затова просто им покажете, че ние не желаеме повече проекти. Просто не желаеме. Хрисимия полковник Марков. Беше страхотно всичко говори. Те всички така говорят. Той Волен Сидоров така говори. Даже Волен Сидоров говори доста по-добре от Костадинов. Ако му върнете назад изказвания, преди да го видите какъв гъс е, ще видите, че още по-хубави неща говори. И от Марков и от всички останали. Да, си позволяваше да говори за евреи, за ционисти, за всичко. Той говореше много хубаво. Но виждате какво представлява. Същото нещо си и тия буклуци. Аз лично ви приканвам да отидете да гласувате. Ако имате за кой, идете си пуснете гласа за него. Ако нямате, не подкрепям никого от вас, мизерни еди-какви си расти. Благодаря ви. Хубава събота.